up, each of you have some Korean. What's up, each of you have some Korean. И в този клип ще правим първи епизод на Super Mario Bros. X. Да. Точно така. Това е първи епизод. Това съм аз. И най-накрая идва принцесата на Луиджи. Не знам как е. Hey, let's meet in on the control. Та-та-та! Суперман! Какво ми искате? Не искам да ви слушам вашите ви приказки. Тръгвам се. Така, нека да играем. Вижте ме! Правя въртеж! Та-та-та! Стена! Огнен Марио! Та-та-та! Ааа, хапеш тук! Не е цветно! Време с малите! Чакай, имам една идея. Ага, скъде че ръката? Нямам нищо. Силата ми е липсва. Къде ще... Къде... Сега, къде ми е? Къде е място да се намеря силата? Ето я! Най-сетне се върна! Ура! Се намеря финиша. Скачаш както сте мурка! Вече се тръгна. Имаме една идея. Ха-ха! Пребихте от бой. Печелих! Най-сетне спечелих! Добре, мисля, че няма да мина до това второ ниво. Ще мина в дървата. Аз ще играя в ледения свят. Първо минаваме през ледената пещера. Да. Ето ледения свят. Силата! Огненото цвете е тън. А, тъй като това чудо с тези сини обувки ме пречи. Какво ми искаш, бе? Тук, капанар. Абе, какво ми искаш да ме попиташ? Не и съобщение, бе. Остави да си мина нивото, бе. Защо ме? Защото аз това човече е тук да ми се сиби нивото, бе. Сига да е. Не мога да го пресмажа. Иви! Сега се връщам в обикновения си свят. Сега се връщам. Мисля, че няма да играем на замъка, ще играем на това ниво. Да. Не мога да се ремям тази гъбка. Ай, стига. Ай, стига, моля. Ай, моля ти се, бе, искам да я оцеля. Аха, най-сетне! Уху! Какво ли там?
гледам много пари, ще гледам. О, нямам време за то, че клипа ми свършва. Играй на мама. Труша си. Гледай тази човека, труши всичко. Ура, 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 ура. Ау, стигне. Пораснах, но цветето си го похарчи. И няма нищо. Ах, за жалост няма никаква сила да стрелям. What? Каплещо от цвете, което стреля огън в устата. What? Ха? Не ме хвана. Този път не ме хвана. А? Ихи, аз победих. И хора, надявам се този клип да ви е харесал. Очаквайте втори епизод през 2018. И да, това ще бъде този клип, няма да мина над замъка. И да, ако през 2018 ми видите, че как съм минал всичките нива, и това е този клип, и довиждане.